Hello! Здравейте, бютита! Днес ще ми помага Аран. И знаете ли какво? Аз съм от хората, които обичат да си спазват обещанията. Говорихме си, че ще пусна видео за назолабиални бръчки и увиснали джоус. Сега ще ви покажа и ще ви обясня откъде идва проблемът. Назолабиалните бръчки се образуват от напрягането на един мускул, който се намира ето тук от двете страни на носа. Тоест ние трябва да го релаксираме. Първото упражнение е точно такова. Ето така. Надолу. Значи, дърпането на страни няма да премахне назолабиалните бръчки. Но ето това, отпускането на този мускул тук, да. Освен това, ето това нещо е изключително полезно. Прави се в продължение на 30 секунди. Ето така. Издува се бръчката и по този начин се разглажда на двете страни. За тези бръчки, които са за увисналите крайчета на устните. Има едно безотказно упражнение. И то е отпускането ето на тези два мускула, които са от двете страни на устните. Депресори се наричат. Голяма депресия, нали? Така. Ето така правим. Въпросът е да бъдат отпуснати. Точно така.